Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването на регионална телевизия Добрич, Добруджа днес. Гост в студиото ни днес е заместник-кметът по устройство на територията в община Добрич, архитект Боян Коларов. Срещата ни е предизвикана от идеята за нова визия на Централния кооперативен пазар в града, а проектът да бъде осъществен с активното участие на добричлии. Нашия екип направи малко предварително проучване за нагласите на наемателите и на клиентите на пазара, което ще видите в началото на разговора. Следват основните въпроси – какво, кога и как ще се случва в емблематичното за Добрич място и по какъв начин се свързва с по-голямата амбициозна крачка – нова централна градска част. Във втората част на предаването Галина Бозукова ни среща пък с емблематична личност. Добричлии го познават. Вечно по улиците на града, дори през мразовитите зимни дни, бутайки количка пълна с вестници и списания. От сутрин до вечер на крак и така вече 26 години. Единственият останал разносвач на вестници в Добрич, 57-годишният Христо Димитров Ицо, известен още като подвижния реп. Христо не се отказва и е категоричен, че ще продължи да разнася вестници и списания, докато здравето му позволява. В началото вижте акцентите. Жител на село Алцек е наказан с пробация за 6 месеца от районен съд Добрич заради кражба на вода. Установено е, че на 29 август тази година в имота си в родното село само съществил неправомерно присъединяване към водоснабдителната система на ВИК Добрич. Между обвиняемия и районната прокуратура е постигнато споразумение. Определението на съда не подлежи на обжалване. Общинските дружества в доболничната помощ ще бъдат изправени пред финансова криза, ако цената на прегледите не бъде индексирана с новия рамков договор. Все още няма яснота какви бюджетни средства ще бъдат заделени за бившите поликлиники през следващата година и това създава напрежение в сектора. Повишаването на работните заплати в началото на тази година предизвика напрежение в финансово-счетоводните разчети на диагностично-консултативен център 1 в Добрич, съобщи управителят му доктор Мариан Ананиев. Чрез увеличението, получено от 1 април с националния рамков договор и вътрешна оптимизация в здравното заведение, са компенсирани около половината от средствата, защото с минималната заплата се вдигат и останалите. Или, да го кажа фигуративно, на лодката, като изседнат двама от пасажирите на левия борт, тя се наклонява наляво. Много бързо трябва да седнат двама на десния борт. И прочетох с притеснение, че само 20 милиона са разчетени за извънболничната помощ. Притесненията на анестезиолога са, че ситуацията ще се повтори в началото на 2019, когато се очаква ново повишение на заплатите. Държавата, като един симпатичен хитрец, когато тя трябва да осигури повишаване на възнагражденията, го планира в бюджета и дори да има предсрочни избори, както беше преди 2 години, или други сътресения, но висок глас обявява първо да приемем бюджета, за да е всичко наред. Аз питам, ние сметнати ли сме? Мрачна е прогнозата за бъдещето на ДКЦ-то, като не бъдат индексирани прегледите. Максимална оптимизация, която ще се отрази на качеството на обслужване на пациентите или затъване в дългове. Другия вариант е разочаровани служители, които няма да получат очакваната индексация. Разочарованият служител е половин служител. Той нито дава продукция, а много често си отива. Ситуацията е, меко казано напрегната. В последните дни се наложи здравното заведение да задели 40 000 лева за стерилизатор, защото старият е напълно амортизиран. Предстои закупуване на електрокардиограф и поставяне на камери за видеонаблюдение. Повече от 200 деца в страната създадоха творби по любими стихове от Дора Габе, съобщават от регионалната библиотека в Добрич за присъдените отличия в националния конкурс, посветен на 130 годишнината от рождението на поетесата. В творческата надпревара мълчуганите са почерпили вдъхновение от детските творби на авторката. Младите художници са нарисували и портрети на Дора Габе и пейзажи от Добруджа. Отличените в конкурса получават комплекти за рисуване, книги и грамоти. Изложбата от рисунки е подредена в фоайето на библиотеката. По инициатива на Жени Герб, един от най-добрите детски психолози у нас, Димитрина Проданова, ще гостува в област Добрич от 17 до 19 ноември.
В поредица от срещи с педагози и родители в Добрич, Балчик, Каварна, Тервел и Шабла, тя ще представи книгата си «Превод от детски. Как да спасим децата от възрастните и обратно». В срещите ще участва и илюстраторът на книгата Данчо Рушчев Джино. Гостуването се осъществява със съдействието на областния координатор на данската организация, народния представител Даниела Димитрова. Първата среща е насрочена за 17 ноември, събота, от 15 часа в конферентната зала на хотел Изида в Добрич. Всеки град си има своето място за италианска пица. За Добрич това е Пица Италия. Приготвени по оригинална италианска рецепта с най-качествените продукти от най-добрите майстори. Наистина вкусна, наистина италианска. Пица Италия. Пица Бонисима. Поръчайте на телефон 0892 999 192. Европа, най-просторната зала в Добрич, е единствената, която може да създаде подходяща обстановка за незабравима романтична сватба, мило семейно тържество, фирмено парти, бляскав абитуренски бал, изискана благотворителна вечер, научна конференция и дори концерт. Тя ще бъде декорирана по ваш вкус. Заложете на вкусната храна и професионално обслужване. Залата е шумоизолирана и разполага с голям дансинг и жива музика за купони до зори. Тя е създадена да изпълнява вашите желания. Ресторант Европа започва продажба на новогодишни коверти. Индустри Монтаж Сервис България ООД търси да назначи работници на постоянен трудов договор за работа в град Кил, Германия. Фирмата предлага дългосрочна заетост, социална осигуровка, осигурени квартира и транспорт. За повече информация телефон 089 675 3331 или на адрес град Добрич, булевард Русия 15, офис 3. Уважаеми зрители, вече сме в студиото с нашия гост, заместник кметът на община Добрич по устройство на територията, архитект Боян Коларов. С него ще си говорим за най-новото, което излезе и в медийното пространство, а то излезе именно от кметския екип вчера и в частност от него. Община Добрич се е нагърбила с нелеката задача да направи проект за нов кооперативен пазар. При да започнем обаче по същинската част, мислещите да видим допитване на нашия екип на телевизията до търговците и клиентите на кооперативния пазар в Добрич. Как си представят те, че трябва да бъде, да изглежда той? Няма къде да спрат, спират човека, взимат му 2 лева за 1 лев или 2 лева или там, не знаем. А обеща кмета точно и тая синя зона да я премахнат. Няма. Обеща отопление, няма го и отоплението. Обещание тук... Частичен ремонт. Частичен ремонт. Дайте от каква мръстие, покажете му. Най-важното нещо, което трябва да стане, е чистотата на пазара. Да може да влезе клиента, който ще купува. Не да носи зели и картофи като магари. Това покривало, което е направено, тече на места и хората си сложили вътре чадъри. Някакво безумие на този пазар. Той е участък тук, хора падат всеки ден. И основно масите там отвътре, ако ви покажа кое е положението, подпрени са с тухли да не падне дъното. Погледнете покрите. Ти кое бе? Какво е ти? Къде са намерите? Сега са махлари. Къде? Гетто къде? Гледай покрие кое нещо. Ами хубаво би било да се покрие целия и да стане така удобно, защото зимата някой път идвам, хората от студ не се излезе да продават, пък човек и зимата иска нещо пресничко. Ми как се справяме? Обличаме се по-топло и пиваме винци с колегата. На първо място ми се иска продавачите да са по-учтиви, по-любезни и по-хубава стока да предлагат на клиентите. В смисъл да не им пробутват некачествена стока. Значи домата отпред е нареден много хубав, червен, вкусен. Влагат рух в торбичката, като погледнеш торбичката, всичко е огнило или зелено. Това е проблема въобще. Затова големите вериги
им взеха работата. Защото там отиваш, ровиш, каси, всичко, никой нищо не ти казва. Така, позволихме се да оставим мнението и на клиентите, което е всъщност много пряко към обслужването. Но за това, ако остане време, ще си говорим за правилника за вътрешния ред на общинските пазари, който всъщност постановява така, защото търговците са длъжни да позволят на клиентите да избират от асортимента им. Да се върнем на основното. Защо направихме тази анкета? Защото вие казахте, че ще направите мащабно проучване или допитване за мнението на гражданите на Добрич за пазара. Тук основните акценти са върху това, което сега не им достига като комфорт. Вашата анкета е много показателна, защото хората даваха отговори в различни посоки. На един не му харесват масите, на друг не му харесва покрива, трети смята, че всичко трябва да бъде покрито. Един говори за качеството на стоката, друг говори за обслужването чистотата. От страна на продавачите, трети говори за чистотата. Виждате, че дори от непрофесионална гледна точка ще се родят изключително много теми, на които ще трябва някой да обърне внимание. А от професионална гледна точка, колко много са темите, просто няма да ни стигне времето на каквото и да било предаване да ги разказваме. Пазара е едно публично пространство, обществено пространство. И всъщност е редно неговата визия да бъде решавана с участието на обществото. Не знам дали е правилна думата проучване, не знам дали е правилна думата допитване. Участие е правилната дума. Всъщност, това, което ние сме се амбицирали сега да започнем, това е визия за едно публично пространство и достъпа до него, заедно с общността на добричките граждани. Това трябва да постигнем, за да знаем, че когато след този процес се стигне до изграждане на нещо, дали то ще бъде сграда, дали ще бъде просто навес, дали няма да има нищо и ще се разчита на временни покрития, дали масите ще бъдат постоянни както са сега, дали пазара ще бъде постоянен както е сега, дали ще бъде временен както провеждаме фермерския пазар, дали въобще е правилно да наричаме хората продавачи или търговци, защото по регламент те трябва да са производители. И има част от тях. Ние с кого искаме да се срещаме на този пазар? С човека, който лично със семейството си е произвел стоката и идва да ни я предложи? Или с някой, който е взел стока от която и да е борса в найлонов чувал и ни я предлага? Дали пазара е мястото, от което трябва да си купим банани и портокали, или само стока произведена някъде около Добрич? Много въпроси има. Толкова много, че няма друг начин те да бъдат поставени, освен едно широко обществено участие в един такъв процес, който се регламентира и организира от хора, на които това им е работата и знаят как става. Точно за това ние след много проучвания от наша страна, административни проучвания, в крайна сметка стигнахме до екипа PlaceMake. За да стигнем до него се случиха едни събития, които ни насочиха мисленето в някакви други посоки. Дали да бъда съвсем конкретен, но през пролетта аз участвах в едно събитие, организирано от Френския културен институт. То се отнасяше до организация и проектиране на публични пространства. На това събитие имаше представяне на Регионалния фонд за градско развитие. Това е една кредитна институция, която работи предимно с общини. Имаше представяне и на именно този екип от урбанисти, които са се нарекли PlaceMake. По-отделно всеки от тях каза неща, които на мен ми се сториха важни. Тогава започнахме едни предварителни разговори.
Междувременно се обърнахме и към ръководството на Съюза на урбанистите. Оттам, минавайки през няколко етапа, всичко пак се върна до екипа PlaceMake. И затова в момента ние сме се насочили към тях и се надяваме, дай Боже, всичко да тръгне по план, дето се казва да не е тази седмица, но другата седмица вече да заработим. Кога ще има концепция цялостна относно това какво ще бъде включено, как да изглежда, ето казвате, може да е само сезонно, може да е само за производители? Ами, сроковете, които в предварителните разговори обсъдихме с колегите от PlaceMake, бяха, че до края на май ние трябва да имаме готова архитектурна визия за мястото на пазара. Това такова, каквото е в момента. Като изрично казахме, че ние се интересуваме не само от мястото, а и от улиците, по които то е достъпно за гражданите на Добрич. Това е голямата натоварена артерия от Тец Паиси, подлеза под Тец Паиси, улиците... Веждащите улици, площад Македония. Площад Македония, Гоце Делчев, Дундуков, Цимерман, които свързват пазара с автогарата, която е другия притегателен център наблизо. И в западна посока улиците, които го свързват с центъра на града. Това са Полковник Дрангов, Даме Груев, Охрид. Тоест всичко това за нас представлява градоустройственото решение на темата пазар. Защото пазара не е само мястото, на което той се провежда, но и начина, по който стигаш до него и се тръгваш от него. Именно точно това стана в началото на разговора ни с търговците, които са там. Хайде, продавачи да ги наречем, може и производители да са. Те казват, че тази синя зона всъщност до голяма степен ги е лишила от работа, защото клиентите трябва да плащат там. Другия проблем според тях е, че този нов паркинг, който беше изграден и открит съвсем наскоро, всъщност се ползва на 80-90% от работещите на пазара. И пак няма място за клиентите. Не случайно пък един от клиентите каза не да се товарят като магарета, нали, с картофи и с зеле. Ами, добре, според вас, като сложим единия и другия проблем, те не са ли взаимно изключващи се? Естествено, че трябва да има синя зона. Естествено, че в централната градска част на всеки град по света въобще не трябва да има безплатно място за паркиране. Аз поне такъв град не познавам. Само Добрич е такъв. И ето, че има синя зона, да кажем, по Отец Паиси, а новия паркинг все още не е станал синя зона и той е буквално неизползваем. Точно защото не е синя зона. За да бъде използваем, за да може човек да си свърши работата, да дойде с колата си, да купи, да натовари и да си тръгне, трябва да има къде да я паркира. Как да стане по друг начин? Те искат да бъде така направено, както в големите търговски вериги, които имат безплатен паркинг. И според тях точно те отнемат голяма част от клиентите им заради удобствата, които им предоставят. Аз когато отивам в търговска верига, не отивам, защото паркинга е безплатен, защото той е безплатен само в Добрич. Не е безплатен навсякъде в България, пък в чужбина никъде не е безплатен. Но аз отивам там именно заради възможността сам да избера това, което искам да си купя, защото на нашия пазар поне от 15 години това е вече невъзможно. Не може тези хора да изнудват клиентите си, защото аз лично се, като клиент там се чувствам изнудван и честно казано аз на пазара не съм ходил да пазарувам поне от 4-5 години насам. Просто се отказах. Това не е мястото, където мога да се почувствам уважаван клиент. Съжалявам да го кажа, но това е причината да отида другаде. А не защото било безплатно паркирането. Както споменах и преди малко, в правилника за вътрешния ред на общинските пазари на територията на Добрич, в алинея 4 за правата и задълженията на търговците, се казва, че трябва да осигурят правото на избор от асортимента на предлаганата от тях стока на клиентите.
както и да не поставят допълнителни собствени съоръжения, маси, стойки, тенти, нейлонови прегради и други. Това, което виждаме на нашия пазар в момента, чадъри и прочие. Да, освен това, клиентите се дразнят. Също в правилника е записано, че те трябва да бъдат производители на стоката, която предлагат. Така че... Само, че кое от това в правилника се спазва? И всъщност задължени ли са всички тия, които ползват масите на общински пазар, било то на централния кооперативен пазар или на, на микропазарите? Длъжни ли са да се подписват под този правилник? Задължени ли са по някакъв начин да го спазват? Естествено, щом е правилник и щом се станал наемател в системата, би трябвало да отговаряш на условията в системата. Това не е единственото място, където правилника не се спазва. Така или иначе има насложени едни проблеми от десетилетия назад, с които ние ще се справим сравнително трудно. И ето, отново се връщаме към начина, по който ние искаме да поставим нещата. Именно за това на нас ни е изключително необходимо масовото, сериозното участие на гражданите на Добрич. Защото в противен случай ще извършим една административна мярка, дори и с цел спазване на някакви правила подписани, но тя пак ще бъде една административна мярка, която ще доведе до някакви сътресения. Редно е гражданите на Добрич, всички заедно, да решим какво е това пазара, какво точно очакваме от него, да го решим през представянето на ако трябва, стотици идеи първоначално. И точно такъв е механизма. Когато започне работата с колегите урбанисти, те ще дадат възможност на колкото може повече граждани, всеки по-отделно, да представи своята идея за пазара. Тя ще бъде структурирана в някакъв табличен вид, какъвто те ще ни изготвят предварително. Разбира се, ще има и възможност за свободни текстове. Ще бъдат анализирани тези идеи, ще бъдат сравнени, подобните идеи ще бъдат обединени в някакви общи. Ако първоначално имаме 500 идеи, ще ги сведем до 100 или до 50, ще видим технологично как ще станат нещата. След това ще започнат втори, трети, четвърти етап на процеса. Така че малко по малко гражданите на Добрич То си има отработени технологии и за стратегически планиране, и за други начини на работа с общностите. Технологии, които си работят нормално в цял свят. Така че идеите да бъдат сведени до 1, 2, 3, 5, много важни. Тези идеи ще залегнат в основата на задание за организиране на архитектурен конкурс. Заданието за архитектурния конкурс няма да бъде изработено от групата PlaceMake. Там вече още от сега почваме да търсим подходящи екипи за съставяне на задание, защото заданието за конкурса, съставянето на жури за конкурса и въобще конкурса е едно отделно явление в цялата тази организация, което в края на краищата ще ни даде достатъчна сигурност да знаем, че сме избрали читавия проект. Това, от което наистина имаме нужда в Добрич. Не аз, не кмета, не някой търговец на пазара, а гражданите на Добрич. И като говорим за гражданите на Добрич, и клиентите, и търговците са граждани на Добрич. Точно ще така. Има ли превес нечие мнение или еднакво ще се вслушвате в мнението на едните и на другите? Защото ми се струва пък, че за да бъде по-високо качествено обслужването, би трябвало и те да имат и достатъчно добър комфорт работещите там, за да бъдат усмихнати, вежливи, учтиви. Абсолютно всичко ще бъде взето под внимание. Аз за това казвам, че технологиите на работата с общностите са отдавна отработени в целия свят. Ние няма да измисляме топлата вода. Ние просто ще използваме технологии, които вече съществуват. Затова ни отне толкова дълго време, защото истината е, че в България
Такива процеси никога не са провеждани. Ние много трудно стигнахме до екип, който въобще е правил нещо подобно, за да можем да се облегнем на тяхната експертиза и за да можем да се надяваме, че нашия резултат ще бъде достатъчно добър. Той пак ще бъде пионерски, пак в днешния ден ние не сме 100% наясно какво точно ще роди този процес, но ние нямаме друг избор. Просто това е пътя. Тъй като тази група, аз ви казах, вече е правила такъв проект, той е правен точно по този начин, с изключително масово участие на гражданите на София, които живеят по Иван Асен или работят по Иван Асен или по някаква причина преминават по Иван Асен достатъчно често. Всички са въвлечени. Аз съм присъствал на презентацията на този проект. Имайте предвид, че там децата са участвали във взимането на решения. Децата са предлагали. Разказа на госпожа Силвия Чакърова е доста интересен. Аз съм го слушал целия. Тя разказваше как са се раждали идеите, как децата, как възрастните са искали да има туалетна до парка, пък децата са искали да има динозавър. Да. И как е имало предложение да има туалетна във формата на динозавър. Колкото и елементарно да ни се виждат, да ни се вижда на нас, участието на хората във взимането на решения е най-важният фактор в бъдещото създаване на обекта точно по начина, по който е решено да бъде и след това неговото опазване във времето. Вие казахте, че вече член на този екип, на групата урбанисти PlaceMake, вече е бил в Добрич. Да. Да, те изпратиха техен колега, архитект Харлов. Аз му посветих почти един цял ден. Разходих го в колкото успяхме пешеходно да обиколим широкия център на Добрич, за да може той да разбере какви са проблемите, от които тръгваме. Имайте предвид, че ние продължаваме да мечтаем центъра на град Добрич един ден да стане център в град, който да отговаря на времето си. Сегашният център на Добрич е създаван в продължение на повече от 20 години, като той е проектиран първо след архитектурен конкурс от средата на 60-те години до към края, след което от 70-71 малко по малко е започнало неговото създаване. Облика, образа на центъра на Добрич е напълно променен. Той няма нищо общо с това, което е съществувало преди него. В онова време е трябвало да бъде създаден един модерен център. Той наистина е, от гледна точка на архитектурната практика, е бил изключително модерен за времето си. Но разбира се, е трябвало да отговаря и на социално-политическите условия на тогавашната еднопартийна и почти еднолична власт с необходимостта от провеждане на масови манифестации и така нататък. Затова този център е представил времето, в което е създаден и е представил тогавашните обществени отношения. Нашия център през 10-12 година беше променен по много странен административен начин, буквално за 1-2 месеца проектиране и още толкова строителна дейност. И в крайна сметка ние не променихме образа на центъра, ние само сменихме една настилка, която беше много трудна за поддръжка, с друга настилка, която вече е невъзможна за поддръжка. Това не е начин за работа по обществените пространства. Не го правят така нито в нормалните държави, където хората работят чрез обществата си, нито го правяха преди в онзи
командно-административен комунистически строй, когато партията и партийният ръководител бяха всесилни. Въпреки, че бяха всесилни, дори и те не можеха да го направят по този начин. Това означава ли, че мислите и за нова визия за центъра? Разбира се. Затова започваме с пазара, защото от една страна той има нужда да му обърнем внимание, състоянието там е много тежко. От друга страна той е умаления градоустройствен модел на това, което някой ден ние трябва да започнем за центъра на Добрич, който да представя степента на развитие на нашето общество в сегашното време. Или дори да представя степента, до която искаме да бъдем след 30 години или след 50. Това е смисъла на градоустройството. Градоустройството е най-тежкия, най-силния инструмент, с който едно общество демонстрира степента си на развитие. Градоустройството е нещо видимо от пръв поглед, нещо от което никой зрител не може да избяга. И само чрез градоустройствени методи обществото може да покаже какво представлява. В момента, ако гледаме градоустройството на Добрич, тъй като, пак ще кажа, то беше уж променено през 2010-2012 година, излиза, че в момента ние сме същите хора с същото управление, което е било в края на 60-те години на 20 век. Това показва нашето градоустройство. Затова за нас е много важно да започнем един по-малък градоустройствен обхват, да се справим с него, да си извлечем поуките, да видим къде евентуално сме допуснали грешки, които не трябва да допускаме за напред, след което, дай Боже, да доживеем стартирането на новия, на големия проект. Така както сега разглеждаме пазара като пресечна точка на едни направления от запад, от изток, от север и от юг, по същия начин центъра на града също е пресечна точка на направление, само че от много по-големи разстояния. Нали, може да си представим, че активният град започва на север от военните гробища, които са един важен обществен, едно важно обществено пространство. Те показват една нагласа на гражданите на Добрич към миналото, към войната, към приобщаването към родината и всичко това. В южния си край, да кажем, активният град е до парка, до зоопарка. На запад активният град е до към гарата, на изток е до към автогарата. Всичко това представлява активния град и когато проектираш неговия център, ти трябва да си представяш всичко това, как идва навътре и как се тръгва навън. Без такъв анализ, без такова проектиране и без участието на всички граждани, не можеш да се надяваш да си постигнал успех. Да се върнем на първата стъпка. Върху каква площ се разпростира в момента кооперативния пазар? Не съм съвсем сигурен. Мисля, че беше около... Дали не беше 10 декара, нещо такова. Съвсем малка част от него всъщност е покрита. Ще се запази ли тази площ като търговска по-нататък? Каквото реши обществения процес. Ние няма да провеждаме административно-командна процедура. Ние ще потърсим най-правилното решение. В момента имаме масивната сграда на халите. Дали тя ще бъде запазена? Дали ще бъде запазена в сегашния си вид? Дали ще търсим надстрояване, пристрояване? Дали ще търсим пряка връзка с сегашната изградена стоманена конструкция към южната част, високата част на пазара? Дали стоманената конструкция въобще ще остане там, дали ще бъде друга. Но нека да отидем и по-назад. Дали ще има постоянен пазар? Аз не знам. Аз, например, като гражданин, първото нещо, което ще предложа е да няма. Но дали другите граждани на Добрич ще бъдат съгласни с мен, не знам. Аз не харесвам постоянните пазари, смятам ги за мръсно място. Смятам ги за място, което технически е невъзможно да бъде почиствано. Може да
бъде представена някаква технология, според която това да е възможно. Не знам. Дали тази част, която сега е само покрита, дали ще бъде изцяло изградена, дали ще има и стени, не знам. Ще видим какво ще покаже обществената работа. Дали долната част на пазара въобще ще остане, и това не знам. Аз имам някакви представи за себе си, и защото следя как изглеждат пазарите по страните, по които съм ходил, и защото горе-долу разгледахме какви пазари бяха построени в последните години в България, и защото съм архитект и това ми е работата, да мога да си ги представям тези неща. Аз имам своя лично, концепция. Много ме впечатли пазара в Кърджали. Много красива конструкция. Него не съм го гледал. Трябва да отида да го видя. Да. Ще го видим в интернет. Да. Добре. Той не е от най-новите, но беше впечатляващ още преди 7-8 години, когато беше чисто нов. Беше впечатляващ и като визия. Аз вчера си направих труда да погледам това, за което говорихте в Стара Загора. То не прилича толкова на пазар обаче. Там са едни павилиони, разположени в едно каре. Не. Пазара в Стара Загора представлява една единна сграда, която по особен, интересен, успешен начин, когато влезете вътре, представя, създава усещането, че се движите по едни малки градски улички. И тя прилича малко на пасаж вътре, точно тази е голямата сграда. Точно но така. Отстрани ми направи впечатление, че пак има павилиони някакви такива. От същия, да, да, точно така, да, точно така. Да. Тази сграда мен ме впечатли. Много е красива. Архитектът се е справил чудесно. Но оттам нататък същинската част, това какво точно е пазар, не се е променило. Той е останал същото, каквото е било преди. Те са се опитали с някакви технологични средства, машини, канали и други подобни, да решат проблема на тази сграда с вентилация, климатизация, почистване, отвеждане на повърхностни води. Тези неща, къде защото харчат много ток, къде защото имат нужда от поддръжка, разбирайте, заплати, осигуровки и така нататък. А то в една общинска структура не е и много лесно въобще да назначиш някого на щат. Трябва да бъде създаден този щат, а пак трябва да отговаряш на едни други административни условия. Къде защото пък тези канали почнали на хората да им миришат и те започнали да ги запушват отгоре с кашони и други подръчни средства. И в момента технологичната част на този пазар е блокирана. Та е функционалност всъщност, заради която е. Абсолютно нищо от това не работи. Да. Това връща обратно всички негативи, за които може да се сетите. Сградата в крайна сметка е затворена, вътре мирише зле. През лятото е ужасна жега, непоносима, заради което те пък по южната фасада и по западната почнали да слагат штори. Ма ти като сложиш штори, вече отвън не се вижда какво става вътре и то тогава какъв пазар е. И въобще едни такива, от една страна добре помислени технологично, но от друга страна несъобразени с времето решения. Очевидно, пазара не работи добре, защото не е помислено какво всъщност той трябва да представлява. До тук значи нямаме добър пример. Мисля, че нямаме. Но може пазара в Кърджали да е добър пример. Ще го проуча. Ами запознайте се с него, да. Добре. Добре. Кога в най-кратки срокове да очакваме допитването до гражданите? Дори днес говорих по телефона с колегите в София. Имаме да доизчистим още няколко административни въпроса. Искрено се надявам, че ще успеем до края на седмицата. Дай Боже да не е след края на следващата, но лично аз се надявам през следващата седмица вече да започнем работа. Очаквам го да стане всеки момент. Вие казахте, че следващия май месец би трябвало вече да имаме някакъв архитектурен проект. Да.
Това е смелата задача, която сме си поставили. Колегите от София бяха шокирани. От професионална гледна точка това е невъзможно кратък срок. От сега го казвам. Но ще впрегнем всичкия си административен потенциал. Дай Боже гражданите да откликнат и да бъдат достатъчно активни и експедитивни. Ще направим всичко възможно да го постигнем. Ние също ще следим с интерес участието на гражданите. За нас това е много важно. Благодаря ви, че бяхте с нас. Надявам се да сме пояснили поне отчасти това, което предстои да се случи с кооперативния пазар. По-скоро аз благодаря, защото от тук нататък ето това, което вършим с вас в момента, ще бъде много важно. Ние ще трябва много да говорим. Много. Без това няма да постигнем нищо съществено. Благодаря ви за това участие, а на вас, че бяхте с нас. Посрещнете нова година в хотел Астор Гарден, комплекс Свети Свети Константин и Елена. Очаква ви невероятно забавление с изпълненията на Анелия, Камелия, Дичо и Любо Киров. Водещ – неповторимата Катерина Евро. Нова година в хотел Астор Гарден. Очакваме ви! Фирма Свет. Продажба и сервис на пожарогасители. Изграждане и поддръжка на системи за пожароизвестяване. Повече информация на svet-bg.com и на телефон 0888 3845 21. Най-голямата фирма за техническа и физическа охрана в Североизточна България, ФСБ СОТ, предлага сигнално-охранителна дейност, денонощен мониторинг на видеонаблюдение в реално време и след сигнали от СОТ, бърза реакция с мобилни екипи, монтаж и поддръжка на сигнално-охранителни и пожароизвестителни системи и видеонаблюдение, инкасова дейност и персонална охрана. ФСБ. Достъпна сигурност с единствената добричка фирма за охрана. Представи се накратко. Представям се Христо Иванов Димитров от град Добрич, разпространител на вестници в град Добрич. Кажи ми, от колко години се занимаваш с това? Да носиш вестници до институции, до хора? 26 години. А на колко си в момента? На колко? На 57 години. От 26 години това ти е препитанието? Да, разбира се. Препитавам се, състои. Вестниците вече не са толкова актуални. Въпреки това, ти продължаваш да ги разнасяш. Да, разпространявам ги. Както ми казват някои хора, веселата поща, стържните новини от врата на врата и от заведение на заведение с обятия ме очакват да им подам вестника в ръката и да им кажа добър ден или приятна работа от мое име. И те протягат към вестника с усмивка, ме посрещат и ме изпращат. Имаш ли си постоянни клиенти, които се знаят, че бай Христо ще ми донесе днеска вестника? Да, разбира се, винаги имам такви постоянни клиенти, дори имам странични хора, които се взимат вестничета от мен. Фейсбук публикуваха твоя снимка, която събра страшно много харесвания. Да, разбира се, на кого не съм помагал и на кого не съм протегнал ръка, винаги съдействал съм и с усмивка съм му дал вестничето и съм му казал приятен ден. Я ми кажи сега как почна всичко. Как въобще се случи така, че започна да разнасяш вестници? Спомняш ли си? Еми аз започнах от 92 година на количка и от 98 година прекратих малко и от 98 година тръгнах на ръчна продажба. Тогава за този период, за който говориш, вестници купуваха ли се повече в сравнение с сега? Еми от да кажем, например, от 92 година до някъде порядъка на 82-а, като преди да влезе интернета, изкупваха се за нула време, когато имаше интересна сензация
или пък нещо стане в Бумграда, също вървеше Добруджанска трибуна. Но навлезе интернета, малко спадна така оборота, но аз се мъча, старая се да разпространявам пак словото на печата. Тия силните години, когато вестниците бяха единствения източник на информация за хората, по колко вестника най-много си продавал? Спомняш ли си някакви такива рекордни дни, примерно? Когато нямаше интернет, например. По колко вестника на ден тогава, примерно, си продавал? Сега съм до 150 бройки. Сега в момента трудоемко, но аз се справям пак с работата и се боря с силите си. Да върви, да се огромотяват хората, да имат знание, да видят какво има и света. Или нещо новина е случило се в града. На времето, когато основно повече вестници се продавал, какви вестници вървяха повече? Местни издания, списания ли? Или централни вестници? И от централните вървяха някои, но ако има някой бум, и Добруджанска трибуна вървеше, и Нова Добруджанска също вървеше. Когато има някой убит или нещо, някой арестували от босовете, или пък някой нещо починал, някой близък човек тук в Добрич, да кажем професор или починал, да му е лека пръста, е такива с работи. Сега какво четат добричли? Какви издания най-много вървят? Клюкарските. Уикенда. Телеграфа също върви и той за програмата. Колко часа започва твоя работен ден? Предимно 5:30. Приготвям си да кажем количката, които получа стоката на... До... С вестниците? Да, от вестниците. И до 6:30 вечерта. Летния период до 7 часа стоял, до 8 часа. Зависи като направя обиколката, заставам там до пазара и си продавам до 8 часа. На едно и също място ли продаваш или обикаляш целия град? Ами почти обикалям целия град. Като почна от автогарата до центъра. Достигал съм до пейнята, но сега посредством малко имам болешки в крака. Извам достигам до центъра и пак. Имаш ли име, с което си известен града? Как ти казват, добричли? Или подвижния реп, или Ицо. Може ли да ми разкажеш някоя забавна история, която се е случвала по време на работата ти, докато си продавала вестници или някакви интересни неща, които са ти казвали хората? Може ли да споделиш нещо такова с нас? Да, например, Георги Първанов, като идваше в Добрич, той винаги посрещал съм го и дори ви купувал вестник от мене. Също имал съм на Желю Желя също, имаше съм се срещал и в ритуалната зала имах стихобирка, така събиране и съм участвал на тая стихобирка с него. Ти какво най-много харесваш да четеш във вестниците? Примерно забавните страници или кръстословиците ли решаваш? Кое е това, което на теб ти харесва? С кръстловици не се занимавам да решавам, защото към това е, трябва да работя за все отдайно, защото да си изкарам парички за прехраната. Не ми харесва да видя какво става в света и после около в града да видя Добруджанска трибуна, какво има интересно. Питали ли са те добричли? Ти защо продължаваш да продаваш вестниците? Вече вестниците са, нали, в миналото, не са толкова търсена стока. Питали са, но аз им казвам към професията се обичам с мирак. И с мирак се преодолявам трудности, било в зима и лете. Не ми усещал съм студ, мраз. Пожелавам ти да си жив и здрав и да можеш да продължиш дълго да правиш това, което ти е любимо като работа. Благодаря за вниманието. Да пожелая здраве и успех в работата.